Здравейте отново с въпроси, които сте ни изпратили. Мартин Димитров се интересува от развитието на отбора на Рено, който сега се казва Опин. Защо в крайна сметка той не се развива така добре, при положение, че не са беден екип, че компанията произвежда годишно 3 милиона автомобила и в крайна сметка в годините на своя триумф Red Bull използваше техни двигатели, стана 4 пъти световен шампион. Миналата година останаха Макларан с техните мотори, всъщност завършиха трети, а отбора не изглежда така добре и през тази година. Значи, причините за това Рено Алпин да не са в онази конфигурация, която много хора очакваха, са свързани с многото промени, които бяха направени. Значи, когато те купиха Enstan обратно, базата беше изключително старяла. Трябваше да бъдат назначени адски много хора. Трябваше изобщо да се изгради на практика един нов отбор почти от нулата. И те първите няколко години, тъй като почваха от много ниско ниво, от много малко спечелени точки, нещата се получаваха от 9-ти, станаха 6-ти, 4-ти, но в крайна сметка последните крачки винаги са най-трудни, а техния екип трябваше да се структурира. Имаше и адски сериозна доза несигурност дали изобщо ще останат във Формула 1. Миналата година, някъде по време на пандемията, изобщо когато управителният съвет се събираше и решаваше дали да продължат, когато Лука Ди Мео в крайна сметка даде отговор на въпроса дали ще останат във Формула 1, като той по един или по друг начин избра версията да останат във Формула 1, но сменяйки името на отбора. Промени се цялото ръководство, в крайна сметка сега виждате едни нови хора, да, те са с добри позиции в моторния спорт, добра история, добри връзки с Лука Ди Мео, но трудно се прави нов отбор. В крайна сметка те реално започват от нулата. Александър Роси или Давиде Бривио са наистина не лоши експерти в областта на моторния спорт, им трябва време за да изградат всичко. Завръщането на Алонсо беше един допълнителен бонус за тях, защото той дава енергия, дава стабилност, дава много важни елементи за тяхното развитие. Но след това Бутковски обясни зимата как имат проблеми с симулацията между това, което излиза на пистата като данни и това, което имат предварително като информация от тунела. Няма съвпадение в тези данни, трябваше да преработват доста елементи. Цялата структура на колата е малко особена, стъпвайки на базата от предишните години. Общо взето, не е много лесен период за тях. И в немалка степен, огромното внимание и при този отбор е насочено към 2022 година. Дори самия Алонсо каза, ние сме готови да рискуваме в някои състезания, както стана в Баку, както стана на Силверстоун, да речем, в квалификационното състезание, защото те няма какво да губят. Интересно ще е действително следващия сезон и годините след това как ще се развият. Те бяха едни от най-големите апологети, най-големите поддръжници на ограничението в бюджетите. Сега структурата им вече би трябвало да работи добре и с тези ограничени средства да се справят една идея по-добре от това, което виждахме последните години. Перспективите изглеждат не лоши пред този екип, но според мен просто трябва да се наместят пластовете и вече да намерят своето бъдеще. Окей, единият пилот ще е Окон, Алонсо вероятно и до година ли ще даде някаква база и ако резултатите тръгнат в много положителна посока, те ще станат и желан екип и вече как точно ще се развият нещата, те първа предстои да видим. Някога периода, в който се изграждаше един добър отбор, беше около 5 години. Сега реално трябват 7. Виждате и с Макларан какво стана, и с част от останалите отбори. Уилям също те първо започват да се връщат. Хаас загубиха височина. Ферари направиха нещо много интересно в последните години, запазиха отбора си и сега правят положителни стъпки. Но дали вече ще стигна там, където е тяхната цел, предстои да видим, дали след това няма пак да има един много дълъг период на изграждане на екипа. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.